Здравейте хора и сте добре дошли в Chapter 2 Remix. Както може да видите, хора, сме на стария мап, всички локации са тук, освен центъра, където вместо The Agency вече имаме The Dog Pound локацията, където нейн бос е Snoop Dogg. А сега има по-важна информация. Това видео целта ни е да направя първата ми победа. Хората в стрима трябва да знаят, че не съм направил победа на стрима. А сега трябва да направя първата ми победа. Ако се чуете за какъв стрим говоря въобще, говоря за стрим в Christio Gamer Streams канала. Там стримам всеки понеделник и петък около 7 часа някъде. Така че не искам да пропускате следващия стрим, ще сложа линк в описанието. Така че ви очаквам там, забавляваме се, играем къпове и други игри ще играем. Така че ви очаквам и сега нека се насочим към играта. Между другото, хора, играят Duos, не знам защо, може би вчера и където с Крис играхме Duos на стрима, не знам, сега забравих просто да го сменя явно, така че за този път ще ми простите. И сега ще лутнем тук набързо и ще ходим да ръшваме хората. Добре хора, пият се точно на нас, ние се запътваме на там, тъй като ще ви покажа новите шокуевки. Така, можем вече да ги видим. Новите шокуевки са супер готини. Сега, оп! И може да видите как танцуват като Snoop Dogg песен, много готино. Този ако ми открадне кила. Още ме бият. Добре, не можах много да ви покажа шоковевките. Буги даун бомбите, така казах шоковевките миналия път. Ето ги. Както виждате, танцуват като Snoop Dogg, има такива отстрани. Така че, общо взето да, това е. Хорето между другото, намирам тук Upgrade Bench. Сега ще се пробвам да взема Last Pass. Нека видим дали ще ни се получи. Да, между другото ще ни се получи, ще ни се получи ли? Не, няма да ни се получи златно. 200. Добре хора, ще се събера и ще се върна. Добре хора, докато се събирам материали, тук виждам двама човека. One-shot. Майко и двамата ги one-shot. Майле, пълна доминация. Тук са някакви ботове все пак, защото все пак Chapter 2, няма как да не са ботове в Chapter 2, но общо взето да пак ги цепим. А между другото хора, тук му събрах за Gold Pass. Така че сега ще го направим и ще ги направим на нищо вече. Добре, ето вече правим златния спас и готово, вече имаме златен спас. О, чакджек хора! Намерих чакджек, между другото хора, чакджеците вече имат огромна промяна и можем да ходим с тях докато ги пием, сега не мога да ви покажа, но като се бия с някой ще ви покажа веднага. А сега отивам да търся още хора, защото 6 кила не ми достигат. Добре хора, сега мога да ви покажа чакджага. Ето вече мога да се движа с него докато го бия, което е доста готино. Този май ми взе чакджага, което е малко тъпичко. Добре хора, между другото може да видите, че старите коли са се завърнали. Има такива, които не се преобразяват като тази и които се преобразяват. Което е готино, че са ги смесили и двете и са върнали старите коли. И общо взето да. О, добре, ви Legendary Heavy Sniper. Хора, между другото, тази игра трябва със сигурност да я спечели с това лоудаут. Какво става тази игра, хора? Виж какво ми се пада, ама със сигурност няма да го метна за това. Няма да си метна спаса, имах предвид за това. Хора, между другото и няма нито един човек на мапа. Добре, тук виждам хора. Сега остава само да ги оцеля. Да, стига! Ще се повъркам. Добре. 230 метра, това беше добро.
Какъв най-беше това? О, не, аз нямам много материал. Защо никой не ми каза от вас? Хора, мисля, че сме приятели. Добре, хора, с тия са бил 20 минути, вече много ми лазят по нервите. Хора, виждате ли, тези са дуи отново бягат от мен. Аха, там виждам един. Добре, танцувай, мой приятел. Добре, хора, остават 5 човека. Аз явно само с снайпер ще ги бия. Това какъв снайп само беше? О, как не го хитна? Интересно. Добре, хора. Отиваме направо за победата. Добре. Дед. Най-накрая, хора! Ох. Най-накрая, хора, взех първата си победа. Благодаря, че гледахте това видео. Благодаря, че бяхте с мен.
До следващия път.